Нова медикаментозна терапия ще лекува от наркотични зависимости само за няколко часа. Методът е на израелския професор Якоб Илер и ще се прилага във Военно-медицинска академия. Лечението за преодоляване на абстинентните симптоми трае между 4 и 6 часа. За първи път у нас терапията на професор Илер е приложена вчера по обяд. Пациентът е бил изписан още тази сутрин. Той самия сутринта не можеше да повярва, че се чувства толкова добре, повече от денонощие, след като беше спрял да взима хероин. Предишния ден в 5 часа след обяд за последно е взел. Вчера, когато дойде при нас, вече беше на прага на абстиненцията, възбуден, нервен, неспокоен. Основното предимство на терапията пред останалите методи за отказване от дрогата е, че зависимият не изпада в абстиненция и не изпитва болка. Интервенцията се прави под пълна опойка и пациентът изпада в медикаментозен сън. Терапията, която се прилага само при хероиново и метадоново зависими, включва 20 медикамента. Два от тях, налтраксон и налаксон, са антагонисти, които блокират действието на приятия наркотик и мозъка се прочиства. Възвръщат се нормалните му емоционални реакции. За да е успешна терапията обаче, двете лекарства се приемат в продължение на 6 месеца след провеждането й. След приключване на терапията, още на другия ден 100% от тези, които са провели лечението, са чисти и в организма им няма опияти. Най-важното след това обаче е осигуряването на психологическа и социална помощ на тези хора, за да не се върнат отново към дрогата. Методът на професор Илер се прилага от 8 години. На него са подложени 15 000 пристрастени към твърдата дрога в цял свят. Цената у нас е $2500. Терапията обаче не се прилага при пациенти с психози, остри форми на хепатит и бременни. Основният и плюс – липсата на физическа болка. Психологическата се лекува с мотивация. Зависимите от твърда